Вие слушате втора част от разговора ни с Милена Петрова и Павел Павлов. Как преживяхте периода на социално дистанциране и какви трудности срещнахте по време на пандемията? Това беше едно много така интересно предизвикателство за нас. Бих казал, че бих го нарекал даже така добър урок за трудности, които се сблъскахме. Как мога да го опиша това нещо? Първо, че това беше всичко непредвидимо. Ние не знаехме какво да правим, как да постъпваме. Имайки предвид, че един зависим е в много силно стресова ситуация, без да има каквато и да е пандемия, и се употребява, защото самия живот му в един момент нататък вече е под силен стрес, това е влиза от криза в криза, това само нагнетява допълнително страховете, това цялото облъчване всеки ден по телевизии, по радио, с опасност, някакви бройки, някакви цифри, това довежда най-вероятно до много силно увеличаване на употребата. Плюс затваряне на всички места за помощ, т.е. ако той зависи, има нужда от детоксификация или някакво лечебно заведение, няма как да отиде там поради просто причина, че не го приемат. Другото, което е, че самите центрове затворяхме, хората изпаднаха в социална изолация вътре в самите центрове, не могат да излизат навън, не могат да влязат в нормалния цикъл на терапия, което също нагнетяваше напрежението в тях, за желание да прекратят терапията и да тръгнат да употребяват. Някои го направиха. За нас бяха добри уроци да направим някакви корекции, как това да го използваме като терапия с терапевтична стойност. Като урок, че когато човек, т.е. живота си върви за всякакви проблеми и неприятности, не трябва да се научим да се справим с тях чисти. Това трябва да се научим да се справим с тях без да употребяват. Другото, което се случи е, че групите за помощ затвориха и тези хора, които се поддържаха, в един момент нямаш как да се поддържат. Но това също беше така много голям удар за много от хората. Или, примерно, ние трябва да ги изпишем, като естествено ние ги насочваме към тия групи за помощ, като един много добър ефикасен начин за поддържане на трезвостта на чистия живот след рехабилитация. И в този момент е, че ние ги пускаме и няма къде да отидат тези хора. Няма работа, няма... И това е много стресиращо беше за тях. Другото, което се случи е, че тази неизвестност, която бяха представени хората, също е силно стресираща. Получи се парадокс, който е много неприятен. Едно смъртоносно заболяване, което ако не се лекува или не се предприемат адекватни лечения на време, може да приключи с много неприятен начин. Смърт или някакво развитие на силно психично заболяване и така нататък. Включително, знаете, убийства и престъпления. И човека не може да реагираме адекватно, защото сме страх от друго смъртоносно заболяване. И това е патова ситуация. Какво да направим? Кой живот е по-важен? На този или на другия човек? Ако се погледне в прословутия World Matters, където бяха там всички цифри за коронавирус, сега продължават. Значи някъде около 480 000 смъртни случая им до сега. Ако се свали малко надолу в табличките, се види колко смъртни случаи от цигари и от алкохол само. Това са няколко милиона. И това върви непрекъснато. И т.е. ние на тези няколко милиона, които в момента така и така имат нужда, също се окаже, че ние не можем да помагаме, защото не знаем как и не можем. Така че коронавирусът беше едно много така голямо предизвикателство и надявам се да сме се взели необходимите уроци, за да можем да правим по-правилни избори в бъдеще при такива ситуации. Благодаря. Според вас, какви ще са дългосрочните последствия от извънредното положение за хората, които се лекуват? Ами тези дългосрочни последици, наистина са дългосрочни, да го кажем. И то в неприятен аспект. Много от хората останаха без работа, нямат средства. По принцип, самия проблем с зависимост в България си е голям проблем. Има един парадокс, че независимо са вкарани от психиатрите, т.е. като психиатрично заболяване, центровете за лечение не се подпомагат по никакъв начин финансово. Поради тези причини всички адекватни програми в България, с изключение на групите за помощ, естествено, които са абсолютно безплатни, но всички други професионални програми,
са свързани на те, защото хората без друго са в затруднено финансово положение, че трябва да си ги плащат тези работи. И допълнително с тази цялата социална криза, безработица и нали, всякакви други допълнителни усложнения, увеличаване най-вероятно на употребата и на зависимостта като фактор се очаква нали, да има бум в близките месеци. Всичко това нещо ще затрудни самото лечение, т.е. достъпа до лечение на хората. Следващото нещо, което се получава е, че хората продължават да живеят в някакъв стрес, продължават да живеят в тая обърканост, има ли, няма ли какво, има как да бъде направено. Прекъснатите връзки, които имаме вече, т.е. ние имаме някаква рутина, която е създадена и в един момент тази рутина е нарушена. Хората, които са поддържали известно време по някакви начини, са спрели да го правят, защото са нямали тази възможност. И така че аз мисля, че това ще даде отражение още много, много време. Така няма да можем да възстановим нормалния сирстан, който беше. Какво бихте казали на хората, търсещи начин да се променят? Аз бих насочила отговора си в две посоки. Може би първата посока ще бъде близките независими, защото много често те са хората, които първо разбират, че има някакъв проблем. И за тях решенията са така в два етапа. Първият етап е да получат максимално много информация за зависимостта. Много често хората нямат представа какво точно имат срещу себе си, как се лекува, колко бързо се лекува. Има някакви странни реклами, например, че като сложиш някакво прахче в храната на зависимия, че той ще се отврати от веществото и няма повече да употребява и така нататък, което са пълни заблуди. Също някои смятат, че само психиатричното лечение може да помогне. Сега факт е, че някой път наистина има нужда от психиатрично лечение, но има нужда и от помощ на чисто психологическо ниво. Тази помощ на психологическо ниво може да бъде получена на различни места. Първо в центрове като наша, на индивидуална терапия, но също така и на групите за взаимопомощ от типа на анонимни алкохолици и анонимни наркозависими. Първото нещо е информация за самата зависимост. После има нещо, което е много важно, на което е важно близките независими да обърнат внимание. И това е така наречената съзависимост. Т.е. едно състояние, което се проявява при хора, които са живели дълго време съзависим. То има определени характеристики, с които също трябва да се работи. Защо? За да може човека да се чувства изобщо в цялостния си живот много по-щастлив, много по-спокоен и много по-лесно да сбъдва целите си. По отношение на самите зависими бих казала подобни неща. Първо да потърсят информация, да потърсят помощ и също да потърсят други хора, с които да могат да се възстановяват. Една от характеристиките на зависимостта е изолацията, която е много голям проблем и при самото лечение, при самото възстановяване, защото много хора смятат, че могат да се справят с ними. Зависимостта е такъв тип заболяване, който много трудно може да се човек да се справи индивидуално. Дори в индивидуална терапия много рядко може да има успех. Затова винаги, ако имаме клиенти, които идват на индивидуална терапия за зависимост, най-малкото ние ги насочваме към 12-стъпковите програми. Друго много важно нещо е, че хората събират информация, четат някаква литература и смятат, че в момента, в който знаят, те вече могат. Но това са много различни неща. И в нашия център много се опитваме да го казваме на резидентите, защото ние даваме наистина много теоретична информация за зависимостта, но докато тази информация, това знание се превърне в умение, това отнема време, това отнема много практика. Само си представете за карането на колело, нали? Аз мога перфектно да ви обясня как се кара колело, какво точно се прави, мога да ви обясня кои мускули се ангажират и така нататък, но докато човек не се качи и не започне да кара самото колело и докато не падне 2-3 пъти, няма да знае как се кара колело. И много хора избягват тази част и смятат, че щом знаят, значи могат. Така че, ако мога да го обобщя с няколко думи, първото е намиране на информация, второто е практика
И третото е човек да търси други хора, с които да може да се възстановява. Само бих така добавил от себе си, че достатъчно напреднаха вече като знание. Много неща има вече в България, за разлика само от преди там 12-13 години. Така че да не губят надежда, да пробват, защото много често първите опити са неуспешни, понякога години на хора се пробват и в един момент решават, че няма да се оправят. Често се случва да ти кажат, ами аз не мога, пробвах това, не става. Т.е. да не губят надежда. И си струва, определено се струва, защото безброй случаи има вече, в които хора, които може да се чуят, че качество на живот след лечението, след възстановяването, зависимостта, е много по-високо от, даже понякога парадоксално може да звучи, но от момента преди да се разболее човек. Тоест, наистина много добре се повишава, много такива хора стават много отговорни, може да се разчита на тях повече, отколкото на другите хора, много по-осъзнати. Въобще водят един много-много приятен и красив живот. Така че да продължават да опитват. Благодаря. Как хората могат да се свържат с вас? Ами аз мога да дам телефони, Facebook страница, уебсайт. Телефоните са 038-37-89-83, това е телефона на Павел, и 0897-53-52-19, това е моят телефон. Facebook страницата ми е само днес и на латиница на кирилица излиза. И уебсайта ни е само днес.bg. Благодаря много за участието ви. И ние благодарим. Благодаря. Вие слушахте Място за всеки. Подкаст на Превантивно-информационен център по зависимости, град Стара Загора. Може да намерите на адрес улица Цар Иван Шишман, номер 96, или да се свържете с нас на телефон 042 23 00 24. До скоро!